Девите през юни, при тях излиза така темата за приключването на нещо старо от минало, за което те най-после вече са готови, видели са истината, готови са да го приключат. Така това не им носи особена радост, защото така на съзнателно ниво се пада слънцето обърнато. Вероятно имали са някакво желание за някакъв градеж, доколкото в миналото се пада тройка жезли. Възлагали са надежди на някакво партньорство, на някакъв проект, на нещо да се случи, някаква любов, може би. И сега са осъзнали истината, че всъщност няма да се случи това или не по начина, по който те очакват. На подсъзнателно ниво не са готови да го пуснат и всъщност оттам вероятно идва проблема. През юни месец ще продължат да анализират ситуацията, въпреки че вече ясно виждат края и ще очакват да излязат победители от нея. Това ще е желанието им. Така ще минат през доста емоционални моменти, но в крайна сметка, в края на периода се появява един паш мечове, който ще донесе изясняване, който ще донесе нови аспекти, нова информация, която ще им помогне да се справят с тази ситуация. Може да гледате четенията за всички зодии в YouTube канала ми, линк към който съм дала в описанието на настоящия профил, и не забравяйте да се абонирате.